Непризнатото от Оней Косово награди бившия президент на САЩ Бил Клинтон с медал Орден на свободата, като благодарност за агресията срещу сърбите и отделянето на сръбската провинция, която се отцепи незаконно от Белград преди 20 години. Тази седмица се навършва 20 години от интервенцията на НАТО, която се осъществи без разрешение на ОНЕ. Припомняме също, че според резолюция 1244 на Съвета за сигурност на ОНЕ, Косово все още се явява част от Сърбия. Като президент Клинтън нареди на въоръжените сили на САЩ да се намесят през 1999 година и да подкрепят терористите от Армията за освобождение на Косово, които разрушаваха православни храмове, колеха сръбското население, но пък с помощта на Запада обвиняваха за всичко сърбите. Всичко това доведе до изтласкването на сърбите от Косово. Американците, заедно с няколко страни от НАТО пък бомбардираха Йогославия с обеднено ран, което и досега дава своето отражение в бум на раковите заболявания в региона. Тогава България даде въздушен коридор за агресията срещу страната, докато българите протестираха срещу това. По това време лидерът на партията АКА Волен Сидеров се обяви срещу агресията на Алианса и участието на България, която предостави въздушното си пространство. След отцепването на Косово, американците направиха на територията огромна американска военна база – Бонд Стил. Решението прищина да награди Клинтън е напълно очаквано. На 12 юни, преди две десетилетия, натовските войски влязоха в Косово. Бившия президент на САЩ отбелязва от своя страна, че винаги ще се гордее с приноса си. Клинтън, който има статуя в Прищина и улица с името му, ще изнесе реч на церемония по повод годишнината. Ден по-рано сръбския президент Александър Вучич се срещна с заместник помощник държавния секретар на САЩ по европейските и евроазиатските въпроси Матио Палмър. Вучич заяви пред него. Позицията на НАТО преди 20 години бе неоправдана. Мисля, че нямаше достатъчна причина за агресия срещу Сърбия. Това уби много хора. Унищожи нашата пътна, железопътна и економическа инфраструктура, коментира Вучич. Той допълва, че няма оправдание за това и мисли, че сръбския народ е платил цена, която не заслужава. Надявам се, че след 10 години хората, които извършиха това, ще разгледат въпроса не от геополитическа, а от гледна точка на справедливост и правото на малък народ като сръбския на съществуване и живот. На 24 март в Сърбия отбеляза 20 годишнината от началото на военната агресия на НАТО срещу Съюзна република Югославия. Бомбардировките започват без санкцията на Съвета за сигурност на ООН.